Вече отделихме известно време, за да се запознаем с идеята за събиране или изваждане на положителни отрицателни числа. В това видео сега ще реша много примери, като използвам упражнения за събиране на отрицателни числа върху числовата ос от Кан Академия, с помощта на което можем да открием различни начини за изобразяване или разглеждане или унагледяване на събирането и изваждането на положителни отрицателни числа. В тази задача се пита кой модел на числова ос представя израза минус 2 плюс минус 7. Модел на числова ос звучи много сложно, но всъщност се пита коя от тези диаграми или чертежи е начин за разглеждане на минус 2 плюс минус 7. Нека да помислим. Искам да започна от минус 2 и след това да прибавя към него минус 7. Да видим какво става сега. Този модел на числова ос, предполагам, че можем да го наречем така, ни казва, че това тук е плюс 2. То се намира надясно от 0. След това от него е извадено 7. Това е моделът, който ще имаме за плюс 2 плюс минус 7. Или плюс 2 минус 7. Но не това имаме тук. Имаме минус 2, минус 7. Този тук, да видим този първия, предполагам, че можем да кажем това нещо. Тази стрелка отива, отива с 1, 2, 3, 4, 5 наляво от 0. Тя тръгва от минус 5. И след това се придвижва с още 1, 2, 3, 4 наляво от това. Така че можеш да го разглеждаш като минус 5, минус 4. Или можеш да разглеждаш това като минус 5, плюс минус 4. Но не това ни трябва. И накрая последното. Надявам се това да е отговорът. В противен случай ще има някаква грешка. Да видим, имаме тази първата стрелка, която ни отвежда с две стъпки наляво от 0. Едно, 2. Така че това е минус 2. И след това се придвижваме с още 7 стъпки наляво от това. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Можеш да разгледаш тази стрелка като изобразяваща минус 2. И след това отиваме до това, започваме от този връх на стрелката. Ще прибавя минус 7, което ни кара да се придвижим с 7 наляво отново, за да стигнем до минус 9. Така че това определено е моделът, който представя този израз. Да продължим. Кой модел на числова ос представя израза 6 плюс минус 2? Тук са дадени числови оси, но те отиват надолу и нагоре, направили се ги вертикални. Един от начините да ги разглеждаме е, че искам да започна от 6 и искам да прибавя минус 2. Върху вертикална числова ос като тази изглежда, че увеличаваме, докато се движим нагоре. Искам да започнем от 6 над 0 и след това искам да прибавя минус 2, което ще ме върне с две стъпки надолу. Тази ме отвежда с две стъпки още по-нависоко, така че тази тук е плюс 6 плюс 2. Или положително 6 плюс положително 2. Тази тук започва от плюс 4 и след това прибавяме 2, значи не е тази, която търсим. Тази тук, тази голямата, високата стрелка, тя сочи нагоре, отвежда ни до плюс 6. Върхът на стрелката е при плюс 6, но след това се връща надолу с 2, така че ще бъде плюс 6 плюс минус 2. Можеш да разглеждаш тази стрелка като представеща плюс 6 и след това тази стрелка като представяща минус 2. Тя ни отвежда с 2 надолу. Ако вземеш плюс 6 плюс минус 2, отиваш до плюс 6 и от върха на стрелката. Оттам можеш да започнеш минус 2 и се връщаш обратно надолу с 2 и стигаш до 4. Това определено е нашата ос. Забавно е, нали? Нека продължим. Кой модел на числово ос представя израза минус 2 пети плюс 4 пети? И така ще започнем от минус 2 пети, което е отрицателно. Ще бъде от ляво на 0 да видим. Тази стрелка тук това е минус 4 пети. Така че това няма да е съвсем вярно. Вторият отговор. Какво става тук? Ако започна от 0 и след това отида с 2 пети наляво от 0, това е минус 2 пети и от него отивам надясно с 1 пета, 2 пети, 3 пети, 4 пети. Това изглежда правилно. Това изглежда като минус 2 пети. Започвам от 0 и отивам наляво с 2 пети. Това е минус 2 пети. И след това отивам надясно с 4 пети от този връх. Към минус 2 пети прибавям 4 пети. Така че това изглежда правилно. Нека решим още една. Вълнуващо е. Дори да не го намираш за вълнуващо, просто трябва да убедиш себе си, че е вълнуващо. Ще ти стане по-добре. Кой модел на числова ос представя израза 5,5 плюс минус 3? Това е плюс 5,5, така че искам да отида до 5,5 надясно от 0. Това е 5,5 наляво от 0, така че имаме минус 5,5. Но това имаме тук. Тази изглежда интересна, като това всъщност също е 5,5 наляво от 0. Вероятно това е отговорът, но нека да го разгледаме. Отиваме с 5,5 надясно от 0, така че имаме 5,5 и след това от тук се придвижвам с 3 наляво като това накрая ме отвежда до 2,5. И това е отговорът. Вълнуващо.